Благодаря ви, че сте тук и ви моля да запомним днешния ден, защото той е прецедент в политическата история. Едрия капитал в стачка срещу опозицията. Той е събирателен образ на режима на Борисов днешния ден, но и на модела на преход, когато власт и капитал се срастват и рамо до рамо бранят статуквото. Видяхме как част от едрия капитал беше готов да изкара работници срещу майки на деца с увреждания. Виждаме днес как част от едрия капитал изкарва машини срещу опозиция, срещу разследващ журналист, само защото търсим истина и искаме прозрачност. От 2 години говорим, че искаме да променим този модел на прехода. И не ни вярвахте. Днешният ден доказва, че не само говорим, а и действаме. Те дадоха най-сериозното доказателство за намерението ни да променим този модел на прехода, в който капитал и власт се срастват, задкулисно си пазят интересите и бранят статуквото рамо до рамо. Най-грозната част на това лице на управлението на Борисов е, че използват работници за тази цел. Промяна ще има. Това са последните издихания на това правителство. Промяна ще стане. Но аз искам да се обърна към българския бизнес. Ние сме наясно, че без икономика и без българско производство България няма бъдеще. Но не този модел на икономика, в който 10 големи се договарят с властта и убиват малки и среден бизнес. Не този модел икономика, в който властта принуждава фирмите да връщат процент от поръчките като комисиони, а модел на свободна конкуренция, на закони еднакви за всички и ще ги спазват. Ще има закони и правила за свободна конкуренция и за правене на бизнес в свободна държава. Но най-вече искам да се обърна към работниците. Вие не сте крепостни селя. Знаем, че ви е страх за хляба ви, но не позволявайте да ви употребявате. Защото друг модел на икономика ще бъде по-добре за вас и за семейството. Вместо кражби, тези пари ще отидат за увеличаване на заплати, за подобряване на условия на труда. Така че имайте достоинство и не се поддавайте на това да бъдете употребявани в битката на статуквото от власт и бизнес срещу опозицията и промяната в държавата. Благодаря ви. Аз искам само да ви дам един пример за срастването между държавата и бизнеса. Става дума за един въпрос, който колегата Петър Витанов още преди 10 дни е задал писмен въпрос за министър на регионалното развитие. Всеки от вас може да види въпроса на страницата на Народното събрание. Става дума за това, че през АПИ се договарят едни количества, едни обеми на сделките, става дума за количества и обеми на сделките с стотици милиони, след което се оказва, че изпълнението и разплащането по тези сделки е с стотици милиони повече. Тоест, обърнете внимание, само по транзитни са пътища 5 по едната от програмите, само по 8 от въпросите, от възможните лотове там, разликата между договорените и подписаните суми и сумите, които са изплатени от АПИ, са повече от 250 милиона лева. 250 милиона лева са били разплатени на строителните фирми без търг, без всякаква процедура, с допълнителни анекси. Въпросът, който сме задали, който зададе колегата Петър Витанов, е за това на какво основание и по какъв начин това се прави. Защото закона пише, че такова нещо може да се направи само в рамките на древни промени. В смисъл, ти си подписал договор за нещо и ако се наложи някъде да разшириш или някъде да намалиш дебелината на слоя или да направиш някое кръстовище, да. Тук става дума за такива древни промени, които са за стойност 250 милиона лева само по транзитни пътища 5, и за лотове, в които договорената сума е между 3 и 6 пъти по-малка от разплатената. Договаря се една сума, а се плаща 3, 4, 5 пъти по-голяма сума от тая, която е договорена. Разликата от 3, 4 пъти на практика е без търг, без конкурс и е чрез заобикаляне на закона и на правилата. Въпрос, ако има, надявам се този петък да получим отговор, за да може от тук нататък вие да помогнете да разберем всъщност как се качат тези пари. Благодаря.
проверка на българските магистрали, каква проверка на качеството в независима европейска лаборатория. Ние не разбираме как е възможно, защото това искане да бъдат изкарани, както ни казаха от камерата на строителите, 1000 строителни камиони. Реакцията на камерата на строителите показва страх и паника от извършването на една такава проверка. Бих искала да кажа, че ние подкрепяме строителите и на практика искаме едно и също. Да се строят качествени пътища, а за да стане това, трябва да минем през независима проверка на качеството на тези пътища. Нашата цел е в бъдеще да има действително независим контрол и от българската държава, да има независим контрол от АПИ. Трябва да приемаме европейския модел за контрол, както при обявяване на обществени поръчки, така и при изпълнението на тези пътища и техния контрол. Отговорност обаче за качеството на българските пътища не носят строителите. И затова ние не сме срещу строителите, ние помагаме на строителите. Отговорност носи мафиотския начин, по който се управлява в България. Срастването между бизнес и власт. Но днес чухме, че нямало никакви доказателства за евентуална корупция при строителството на пътищата. И затова позволете ми още веднъж да ви цитирам. Последният доклад на Държавния департамент на САЩ за инвестиционния климат в България. В него се казва: служители във всички клонове на правителството са замесени в корупционни практики безнаказано. Корупционни практики включват подкуп, конфликт на интереси, сложни схеми за присвояване. А в доклада, в последния доклад за инвестиционния климат в България, пак на Държавния департамент се казва, че корупцията е ендемична, особено при реализирането на големите инфраструктурни проекти. Благодаря. Може ли да правя, госпожа Петрова? Може. Не се ли чувствате виновна, че ги провокирахте към тези действия, защото на срещата с вас вие сте ги подкрепили и сте казали, че не можете да контролирате Елена Янчева, тя се прави каквото си иска, а излизайки навън, заявихте, че те са ви притискали да оттеглите това искане към лабораторията и те са възмутени, няма да употребя думата, която казах за тези ваши твърдения. Добре, че срещата беше пред 30 човека. Представям си какво щяха да кажат, ако беше на 4 очи. Това, което казах днес, съм го казала едно към едно в очите. И им казах, от нас можете да имате гаранции само за правила, закони, качествено строителство, няма да ви притискаме, ако спечелим изборите, управляваме да плащате комисионни. Ние ви гарантираме свободна и спокойна бизнес среда. От вас се изисква само качество. По отношение на Елена Йончева, че съм казала, че не може да се контролира. Цитирам себе си. Ако е неподходящо, сигурно, но го цитирам. Разговорът беше такъв. Нито искам, нито мога да спра Елена. Тя ще продължи с нейните действия. Предупреждавам ви от сега. Да не остане някой недоразбран, да сте с погрешно впечатление от срещата ни и така нататък. Нито искам, нито мога. И го изпълнявам. А молиха ли ви да оттеглите това искане за проверка? Що? Предупреждам. Не знам. Питам, молиха ли ви? Моля е, може би, неподходящо. Но искаш ли? Да, в разговора с тях, те казаха, че една такава проверка би могло да спре финансирането по Еврофонда. Така че не било хубаво да я иска. Това е. Защото голяма част от колегите, които сега са зад мен, присъстваха и на тази среща. Други въпроси имаш? Благодаря ви. Един въпрос само към журналиста. Може ли от името, ако не от групата на БСП, от мое име да зададете въпрос на организаторите на протеста? Уважаеми господа, не е ли по-лесно, вместо да влагате толкова ресурси, енергия, финансови и времеви ресурси в протести, да съдействате за една такава проверка, която ще ви обвини, що смятате, че сте прави? Не е ли по-лесно това да направим? Вместо да разиграваме няколко седмици протести и други такива игри. Добре, благодарим ви.